Нямаме флаг. Ха-ха-ха-ха-ха. Иване. Ей, Кристино! Ау. Това е много готин съдя. Това е академик. Мисля, че играеш. Всеки път с различна визия. Ти как си след удара? Хайде, Ботев! Ей, Кристино! Слушай ли? Стига си стресирал играчите, бе. 20 приема, днеска си ги взема. Ей, кажи да ви харите силно на това. Иване, ти ли си ми страничата? Тук една да има сред. Смачкай я! Смачкай там! Взимай! Светле, бързо ставаш! Светло направи показа яката до пара. Иваню! Кой ще я бара? Айде, Теди, на ръка, раздай! Светле, давай, раздай диагонал! Чакай, Иване, чакай да... Костана. Светле! Теди, ти изпълняваш топка. Да напусне, На крана по времето ждот. да напусне ръцете тази топка, момичета. Или един оборот. Схватка. Айде, Ева. Ева, давай, здраво. Реди, Хриси, реди. Хриси, реди. Айде! Ева, пута, здраво, Ева. Притеснявай, я, де си? Тормозия! Браво! Точа! Андреша! Теди, тъча, тъча. Браво, е! Добре, тъча, добре, добре. Значи това е груба игра, с това плъскане с ръцете. За това трябва да имаш това. Добре, знам, да. Добре. Окей. Айде, нашата. Нищо и няма. Наказателен, тези 10 метра. Изчакай. Дайте ръже, изповейте! Вземи топката, вие редете! Момичета, който има някакви бижута по себе си. На линията на съдята! Момичета, 10 метра напред, не само 10 метра от момичета напред. Айде, всеки срещу човек. Или оставяш на земята я подкараш крак, или я Той така. Айде, преса! Всеки със всеки! Преса! Айде! Притесня! Браво, Ванче! Да. Браво, бе! Браво, Теди! Реди! Ванче, реди! Айде! Браво, Ванче! Айде! Добре! Браво, Теди! Смяна, господин съдия! Смяна! Какво направи? Аз Смяна! пак не видях. Изгърмя много стабилно. Ай, дай! Айде, Йоанке! Браво, Ванче! Хриси, връщаш се на схват! Браво, Ванче! Много добре. Много рязко скочи. Много ми е силна. Рязко ми влезе. То май... Ами, още не става добре. Второто по време. Деца пак спря. Айде, момичета! Да. Намитни се. Сега ти е топло, ама резултатите после.
Криси! Болеве! Десния долу спря. Айде сега на скорост! Пазете линията! Долу! Айде, Теди! Дай преса! Играй! Играй! Давай, Йоан! Давай! Браво, Светле! Давай! Преса! Играй! Фания долу, бе! Извади тази топка! Айде! Давай, давай! Играй! Давай! Дясно, давай, Мария! Мария, давай! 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 Бързо! Бързо! Наляво! Лягай! Лягай го! Браво, Браво, Момичета! Женя гонят и е сама. Да, другите викат, те силите си Мъчкай, Ботев! Чакай, не дай говориш голяма дума. Давай, Теди! Браво, браво! 7! Не е добро число! Момичета, вие направихте се на центъра сега. Вие изпълнявате. Център шахмат! Не, център. Синя. Та бука не играеш ли в другия отбор? Пак шахмат отбил за да На наши центъра, да. Ето тази. Що? Ай, Светли, готова. Нашия кинезитерапевт ни дойде тук да оправи. Айде, Хриси, готова. Хриси. Аз ще ги Миме, почини мине, Миме. Ей, Светло! Ай, готови, Ботев. Давай, Чудоро! Добре, преса. Смачка я! Смачка! Айде, Деси! Бутай! Тичай! Дай Чудора! Йоана ще спри. Бутай, бе! Бутай, бе! Браво. Нищо, те нямат там да могат да вкарат. Нямай се, спаси го. Браво, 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 Ботев! браво! Браво, момичета! Браво, Йоана, ти представяш? Не знам, селе. Не, не може Не, бе, да се. нямаше да Така се. беше. Тъч. Ама излязва. Излезе. Тъч. Защото Ами, да, обаче... Бързо, есе ли това? Есе! Едно. Не, 7 на 5 Теди, са. какво има сега, бе? Есе има ли? Има ли есе? Добре. Добре, разбрах. Теди, реди. Теди, Нашо е! на 10 метра реди. Няма да изпълнява. Ванчо, искам да се чуя. Следващия мач трябва да играе. 7-5! Айде, Руати!